Айде бе, шайде. Какво айде, ма? Няма ли да ме караш на почивка, бе? Време е за още една почивка. Ставай, веднага казах! Аз ако знаех докъде ще стигнем, никога нямаше сължение за теб, ами ще сължение за куче. Смъкнеш ме, брат! Силко, сигурен ли си, че е мястото? Да, шефе, сигурен съм. Хареса ли бе тук в Италия? Оно, ние освен гробища, друго не видяхме в тази Италия, бе. Ще давам хотела на тумористи на почивка да ходят. В стаята ми няма вода. Ако ми досат още малко. Ще го объхна то се така и ще изтрига цялата този хотел да знаеш. Ще пишем. Тост пък добре ли си, бе, Бостанджио? Само не ми казвай, че си планирал 10 дена, където щях да бъда при мама, да пиете вкъщи и да правите бардак. Павла, приятно ми. Стой, то са дави. За ракията! Ай, си ти! Почивката! Имаме подаден сигнал за шум от вас. Аз нищо не чувам. Но това, което чуваме и знаеме, Лятото ще бъде незабравимо! защото почивката 2 е на море от 5 декември само в кината.